света. Здравейте, Господин директор. искам да ми разкажете какво се случи вчера. Вчера разбрах от един ученик, че Дарина и Александър са се били с дете от техния клас в тоалетните и ги питах това вярно, но те казаха, че не е вярно. И отидем в туалетна. Когато се върнах, тях ги нямаше и разбрах, че са избягали. Добре, благодаря. Моля. Довиждане. Довиждане. Ама вие малко преувеличавате, Ти си добри ли си? Значи, аз съвсем нормално си преподавам и две деца се промениха. Значи, като казах Рамис, едната е така, Виктория е така избита Алекс Александров и се случи сблъсък, аз и Бланди. И сега и двамата имат забележка. Аз по принцип съм тренирана в футбол и то е много добро момче. Да, и аз. Алекс също не е толкова лош, аз толкова години съм виждала. Ама нещо не знам какво се случи това. Може ли да поговорите с тях? Ще поговоря, най-накрая ще се наваля. Добре. Може ли да присъствам? Се знаеш ли? Да, добре.